здравейте, приятели, бях на мача между България и Люксембург. Надявах се да спечелим и групата, естествено. Играхме като цяло не много лошо, но 0 на 0 срещу отбор като Люксембург. За мен това е трагедия. Нямахме наистина голови положения. Не можахме да отправим точни удари. Максимум да сме имали 1-2 точни удара. Ако трябва да съм честен, не съм гледал точно статистиката, но бях на мача и наистина в нападение бяхме много зле. И за мен остава въпросът: защо голмайсторът на група Ахмед Ахмедов не беше дори повикан в групата националния отбор? Затова реших да се обадя на треньора от националния отбор Илиян Илиев и направихме едно много скандално интервю. И вижте реакцията на Илиян Илиев, който се държа по много странен начин. Вижте. Господин Илиев, здравейте! Николай Караколев ви се обажда, не знам дали се сещате. Кой съм? Да. А, да. Ами, имам един въпрос, нали? Случва се сега, матча, топка е, може да не биеш който и да е. Само един въпрос имам. Ахмед Ахмедов, защо не беше извикан в националния отбор? Кой? Ахмед Ахмедов, защо не беше в групата? Голмайстора на А-група. И така сме решили. Да, не, ясно, разбира се, решението е важно, но все пак голмайстор на група и да се мъчим да не мога вкараме гол на Люксембург. Да, така е, това е много добре. Ваша си отговорността, разбира се, да. Вие се знаете, да. Той дали игра пред тези два мача? Игра за по 10-15 минути като резерва. Така е, да. Кой се обади? Николай Караколев, журналист съм. Да, добре. От кой добре, от къде? От неизбежния Караколев и тук. Да, от кой ви сайт? Да. От кой сайт? А, от кой сайт? Не, от YouTube, ви казвам, че съм. А, YouTube. Да, не, чух в началото, да. Ами, добре, това е, надявам се, все пак, добри футболисти, които правят голове, все пак да имат някакъв шанс за изява. Така е, прав сценарий, обичаем. Добре, благодаря ви, всичко.